Здравейте, приятели, вие сте с моят канал и в днешното видео, както виждате, се намираме на река, на Теления мост в град Дебелец, където ще ловим риба. Пак с моя приятел, естествено, който в момента е зад камерата, Румен. Ето го и Румен. Да не кламираме марката. И в момента ще половим малко с една шибалка, която можах да намеря в къщи. Ето тук се намира. Взели сме цял хляб. И може би ще видите повече кадри от GoPro-то, което ще бъде на главата ми да снимаме по-добре. Така че ако ви харесва подобна поредица, ударете лайк, абонирайте за канал с камбанката. Сега, нека да ловим. Да е. Не, ти не можеш. И приятели, сега ще метнем първи път. Сега да видим дали ще клъвнем нещо от първия път. GoPro-то мисля да не го слагам, стига не един кадър. Дано да не е паднал, защото ние го правим на хляб, ама хляба... То нашата река Белица друго няма с какво. Мисля, че го няма. Ще се наложи пак да служим. Да, хляба го няма. Те тук рибите са много малки и няма как много да се хвани риба. Защото те само бутат, те кълват, ама не правят нищо адекватно. Само кълват и се базикат с нас тук. И аз много малки топчета трябва да им служа, просто не знам колко малки. Те остичките и малки, те само го бутат и то пада. Тъй, че ще пробвам сега от този път. То принципно и на червия, ама рибарския магазин в Дебелец е затворен за наше разочарование. И сега мятам пак. Надявам се, ако такива видеа ви харесват, ще направим и малко по-късно от там моста, който виждате. От този мост с моят приятел ще хвърляме здрав магнит. Поръчах го, идва насам. Здрав магнит, с който... Клъвна! Ама тя изяде. Да видим дали са го изяли. Винаги пада. Приятели, ще се включим по-късно, ако хванем нещо. Току-що нашия рибар, румбата, който за първи път лови, хвана една риба. Сега нека да сложим в кофата, само да закача на статива. Да, ще сложа. Само да сложа на статива телефона, защото много стативи имаме тук. Първата риба. Друга друша. Така. 2 hours later. Снайперта. Ще я покажа. И така, да покажем рибката. Бог да я прости. Убихме я. Не хвърляй кисийката. Ами за кое такова мисля? Чета сме лопнала втора риба. Се включим после, когато фанем още. Или ако фанем въобще нещо. И сега, хора, Янис ще фърля горе от моста. Може да не е много добра идея. Може да не е много добра идея, но... Най-много нафърли въдицата. Аз ти казах, че не стигнем до водата. Малко по-жаба виждам от тук. Фъни жабата. Малко по-жаба виждам от тук. Малко как се... Тя пана той да го лови. Да, Тя пана той да го лови. Фъни жабата, фъня. Не. Кой ще я мага после? Аз. Не. Аз скачам. Жаба? Какво искаш да прави?
Ти жабата? Малко минута бягам от жабата. И приятели, румбата лови водорасли. Ама няма примамка. Падна. Кой е карал да умира? Няма хляб. Приятели, сменихме малко локацията, пак се намираме на Теления мост, но просто от другата страна, там се намира Теления мост. И да видим дали ще можем да хванем нещо, тук е много малко. Затова нека да чакаме и да видим дали ще хванем нещо. Това беше клипа, ако ви е харесал, ударете лайк, абонирайте за канала с камбанката. А от мен, чао и до следващото видео.